енергията на вятъра. Така изглежда една вятърна турбина, която произвежда енергия от вятър. Те се поставят на открити места с много вятър, едно до друго по няколко лозини. Ето, това е една вятърна турбина, която заснех при сливане на път за морето. Така може да се види отблизо как се строят ветрогенератори. Това е модул енергия на Слънцето, слънчевата енергия. Слънцето е един основен източник на енергия, който доставя много енергия на хората. Това е един соларен парк, който заснех близо до моя край в Хаджидимово. Това е една много интересна енергия, която се добива от водораслите. Те няма нужда да се отглеждат в специално открити оранжерии за хората, те са просто в морето и оттам се изкарват и се произвеждат в енергия, като горива. Това е модул любопитки, интересни факти за интересни изобретения. Това е най-голямата турбина в света, компанията Siemens, която прави диаметър при едно завъртане на перките около 2,5 футболни игрища. Слънчев бонсай на фирмата Елитри, който зарежда телефони, таблети, MP3 с вместо листа там има малки соларни батерии, които се зареждат от слънцето. Има още интересни любопитки, като портативен ветрогенератор, зареждащи се коли от лампите, от улични лампи. Това е модул забавно, където има интересни игри, които сам създадох. Този модул се нарича разширена реалност. Това представлява един маркер, който се прави на програма и се разчита код, откъдето се отваря картина, анимация. От тук може да видим как действа. Тук сами може да направим маркера. И тук писвам в сайт. Изберем какво да ни се отвори. Първото е вятърна турбина.
Ако иска някой да дойде да пробва. Айде, отивай, ще ти покажа. Айде, да сбори с ми капта.